една жена от 8-ми етаж. Ще ми се караш ли? Не бе, сине, глупости. Ти си го направил без да искаш. И няма да ми се караш. Разбира се, че ще се карам. Ти акъл имаш и за какво си го направил? За какво си бутал жената, бе? Исках да видя дали може да лети просто. Мамо, без да исках бута. Мамо, без да... Мамо, какво е това, дето държиш? А, това ли, сине? 50 лева. Искаш ли ги? Да. За да ги получиш, ще трябва да ти задам едно въпросче и трябва да отговориш вярно на него. Добре, слушам те. Какви са трите цвята на българското знаме? Ами бяло, зелено и синьо. Нищо не разбираш и нищо не знаеш. Ти си глупав, няма да ти дам парите. Мразете, отива си в стаята. Не знаят цветовете на българското знаме. Всички хора знаеме, че е бяло, жълто и черно. Мамо, какво е това? Маме, вече не ми пука за вас. Напускам това семейство. Шефа ми плаща по 10 000 лева на месец. Ох, синко, ние толкова направихме за тебе, а ти какво? Забили нож в гърба. Да, знам, гадно е, нали? Я тихо, шефа звъни. Ало? Но, шефе, моля те, шефе. Марш от къщата ми, изчезни. Мамо, уволниха ме, няма къде да отида. Може ли да остана при тебе? Не! Търси си... Привет, моя мила мамо, как си? Аз съм добре, ама ти... Марти, излезнах без мама да знае, ват. Между другото, брат, знаеш яко парти колко много гледане е направила. Стига, бе. Не съм етапия, брат. Не чуваш ли някаква музика, бе? Да. Някъде от тук се чува, брат. Заслушай се. Звука идва оттам. От тук идва. Вижте ми, бе. Нямам търпение да бачкам в Макдоналдс. Ще изкарам парички и ще си купа някакъв PlayStation. Ето го и първият ми клиент. Здравейте, искам да си купа един чук. Базикате се, нали? Не се базикам, искам чук. Ама, господине, ние тук не продаваме чукове. Разберете ме, искам да си купа един чук. Нямам търпение да се пребера и да видя мама какво... ми изготвя за вечеря. Кой е този човек? Сега как да мина? Ами ако ми направи нещо? Страх ме. Сетих се, ще използвам асансьора. Какво да правя? Ще бягам. Нямам друг избор. Той е навсякъде, ще бягам. Какво искаш? О, не, помощ. Не виждам нищо. О, не. О, не искам да умирам. Ще го заобиколя. Хвана ме. Пусти ме, кой си ти? Времето ти дойде. С теб е свършено. Те сега ще бутна заедно. Не мога ми буташ замък. Не може да ме биеш. Не може. Бутам ти замък. I just wanna roll it